Volkswagen Tiguan, този е 2010 година. Имаше проблем с дясното колело, спирачката не работеше. Всички други бяха добре, тази не работеше. Вижда се диска как е леко раздясал. Това е след известно каране, диска остава раздясал, това означава, че този апарат не работи. Така, това видео е по-информативно. Свалихме гумата, свалихме изпирачния апарат, натиснахме спирачка както е свален и буталото не мръдна. Махнахме маркуча, натиснахме спирачка, видяхме, че няма абсолютно никакво налягане на спирачна течност. Това означава, че усилвателя на спирачките прави нещо. Специално той се оправи с диагностика, закачихме го на диагностика и имаше процедура по синхрон на 4 колета на спирачките. Направихме тази процедура и спирачният апарат започна да действа. Така че това не беше някакъв механичен проблем, реално софтуерен проблем. Оправихме го по този начин.